Здравейте, приятели! Днес предстои да видите втората част от обзорния филм за деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2019. Музикалният форум се проведе на Южното българско Черноморие, по-точно в Поморие, в Несебър и в Свети Власт. Изява на сцените там имаха над 100 състава от страната и чужбина. В миналото ни предаване видяхте първата част от този филм, сега ще видите втората. Оставям ви в приятната компания на изпълнителите, буквално от целия свят. Едно от най-пъстрите и атрактивни събития от програмата на световния шампионат по фолклор World Folk беше дефилето на участниците. Парадът на нациите се проведе на 28 август в Стария Несебър. Утрото на 29 август се проведе втората среща на нациите, която включваше и ателие за рисуване върху керамика. Под наслова «Приятели в многообразието» участниците представиха фолклора на своите страни, след което заедно пяха, танцуваха, свириха и рисуваха. Ние показахме българската керамика. Това е едно изкуство, което свързваме с красотата, с огъня, с глината, но и бита. Справиха ли се?
Да, много добре се справиха. Дори ни показаха и техника от иранската школа, и от гръцката школа. Получи се един много добър workshop. Днес беше много интересен ден, защото събитието сближава участниците на фестивал. Всеки може да се запознае отблизо с традициите на друг народ. Има живо общуване. Точно това е нужно на фестивалите, не само сцена. Днес е денят, в който всички стават приятели и брати. Това е логото на нашия колектив. Ние сме гърци, чието родители, баби и дядовци са родени в Грузия. И винаги сме искали да обединим нашата любов към гръцката и грузинската култура. Тук може да видите това. Беше страхотно. Беше прекрасна възможност да споделяме нашите култури и да се забавляваме заедно с участниците от другите държави. Както знаете, музиката е международният език, затова и ние споделяме нашата култура именно чрез музиката. Беше много приятно да видя, че и вие имате изкуство като това в моята страна, в Иран. Ние също рисуваме върху чинии. Тук пише България, датата и моето име. Беше наистина забавно днес. Ние се срещнахме с участниците и предните дни, но сега вече сме приятели и сме всички заедно. Това е моят ум, като цвете. Рисувах с червено, сино и някои други цветове. Наистина съм впечатлена от всичко, което се случи тук. Всеки имаше време да представи себе си, включително и ние, и това е нещо удивително. Тук сме за втори път. Били сме на такава среща миналата година и ми се струва, че с всяка година срещата става все по-интересна и т.е. ние спечелихме още много приятели. Днес се проведе и много интересен майсторски клас за рисуване върху чинии. Миналата година нямаше такъв. Всички ние смятаме, че трябва да продължите с това и до година. Много е интересно. Във втората част на деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk се проведоха 4 конкурсни програми, от които журиращия състав излъчи 14 претендента за голямата награда на форума. Влада Мосионц. Аз съм на 11 години. За първи път съм в България. Много ми харесва. С музика се занимавам от 5 годишна. Изучавам академичен вокал. По-професионално и сериозно с естрада се занимавам от година. Школата, в която уча, се казва Dream School, а моят преподавателка е Анна Ваха. Тук изпях 4 песни, две от тях се изпълняват с техника, която се нарича йодла. Като цяло много ми харесва да пея. Била съм на много конкурси, виждала съм много сцени, но тази много ми харесва. Организацията е много добра, всичко е ясно. Кога и къде да бъда? Мечтая, може би да замина за Америка, да уча там и там да се развивам музикално. Искам да стана известна певица. Ние сме тук в Слънчев бряг в България вече за трети път. Съставът съществува от 2006.
Изучаваме и разработваме традиционни танци, автентични танци. Нашите танци са танци от Босна и Херцеговина. Там живеят заедно три народа – сръбски, хърватски, босненски и пазим всички тези култури. Така че танцуваме босненски танци, хърватски, сръбски и дори малко от Македония. Също така създаваме и наши собствени танци, които представихме тук като танца Кладуша. Участвали сме в Испания, в Италия, Унгария, Турция, Гърция. Толкова много участия имаме. Лично аз като ръководител сърдечно благодаря, че правилно беше оценен от журито нашия труд. Детско-юношески танцов ансамбъл от Кюстендилче го създадохме през 1997 година. Като учениците се набираха от различни училища, завършвайки средното си образование, те напускаха, некои отидаха извън България и това, което са научили при мен, те го разпространяват сред българите и в другите страни. Нашия път е труден и благодарение на родители и деца можем да поддържаме до известна степен нивото, на което сме. В нашия репертуар има танци от всички етнографски области. В случая представихме от Кюстендил и от Шуплук. Ходили сме в съседна Македония, в Сърбия и в Гърция. Това е втория път, в който участваме в този фестивал в България. Участвали сме в много фестивали в Европа и в други държави. Но различното на този шампионат е, че тук има представители на много култури. Те участват тук и това е страхотно, защото споделят своята култура и музика с останалите. Ние имаме над 400 изпълнители в института, които свирят както на народни, така и на класически инструменти. Също така работим и с училища, в които преподаваме музика. Има над 7000 деца, които свирят. Нашата цел беше не да изберем най-добрите деца, най-добрите изпълнители и да ги доведем тук. Ние решихме да доведем тези деца тук, за да опознаят други култури, други нации и да ги направим по-подготвени за живота с по-широк мироглед. Имали сме участие във Франция, Испания, Чехия и, разбира се, България. Фолклорна формация Карла е създадена през 2015 година.
Нашите приоритети са тригласното пеене и благодарение на нашия ръководител Сийка Каналъкова женим успех след успех и сме много благодарни както на прецизното жури, така и на великолепната организация на този фестивал. Защото се опитваме всяка година да посещаваме форматите. Репертуарът е много гъвкав от различни ритми, доста разнообразен. Доволен съм от това, че се оцени всичко това. От кои области на България изпълнявате песни? Предимно от Родопа планина. Това е нашата сила. И за бъдеще, може би, там ще наблягаме. Много щастливи. Благодаря ви за тази чест, за тази награда. Постарахме се много. Чувстваме се много щастливи за наградата. Хората е на 14 години. Идваме от малък град в Латвия. Църникава. Намира се близо до Балтийско море. Балтийско море прилича малко на Черно море. Там също има пясъчни плажове, но не е толкова топло. Повечето песни в репертуара ни са народни, но имаме песни от латвийски автори. Обичаме да пеем песни, които носят щастие, имат хубав текст. Най-често пеем акапелно, но понякога имаме акомпанимент на пиано, както и на фолклорни инструменти. Моето родно място, Лангхард, се намира в провинция Хишектен. Това е историческа местност, свързана с императорската охрана на Чингисхан. Гордея се, че съм роден на това място. Представих гърлено пеене. Опитах се да покажа как чрез гърлено пеене може да си направи най-ниския тон и най-високия. Исках да покажа и че чрез гърлено пеене може да се изпеят някои чуждестранни класически песни. Занимавам се с гърлено пеене от много години и с времето осъзнах, че гърленото пеене е култура, дадена ни от Бог. Всеки път, когато пея по този начин, аз се моля към небето. И никога не забравям, че гърленото пеене е не само музика, то е нещо повече, то е изпълнено с много духовност. Звукът от това пеене може да лекува различни болести и човешки страдания. Затова твърдя, че това е култура, дарена ни от Бог и небе. Моята специалност е свързана с пири. Инструментът, на който свиря, се нарича пири. Направен е от бамбук. Има 8 дупки, по които се движат пръстите.
Моята специалност е каягъм. Каягъм има 12 струни и 12 струнодържателя, направен е от орехово дърво. Работата на струнодържателите е да балансират височината на звука. Има много струни и повече вибрации в моя инструмент. Започнахме да изучаваме тези инструменти в гимназията, а после и в университета в Южна Корея. Ние се познаваме от 14 годишни. Много ни харесва. Тук много от хората наистина са добри и мили. Храната е много вкусна. Имате прекрасен плаж. Чувстваме се много горди и много щастливи от наградата. Благодаря ви. Тази група не би съществувала сега, ако преди 6 години на един мъж с голямо сърце, влюбен в музиката, става дума за нашия кмет, името му е Георги Константино Силвио, не беше му хрумнала една голяма идея, една луда идея. Да съберем тези деца, да основем този оркестър с деца от нашата общност. Деца, които не са ходили в музикални гимназии или специални музикални училища и не идват от семейства с музикални традиции. С изпълненията, които поставихме в конкурса, се опитахме да покрием целия фолклор на Румъния. Идеята беше да ви го представим тук. Както виждате, фолклорната музика в Румъния е много трудна технически и се изисква виртуозност, за да се изпълни. След фолклорните изпълнения, участниците от оркестър Мецо Форте изпълниха и класическа музика и поп-рок музика. Благодаря на Господ, защото тези деца следват всички мои съвети и инструкции на диригент и вече изпълняват много трудни произведения. Първи път участваме в световния шампионат по фолклор. Този път се представихме с тракийски танц, който е по моя хореография, с мъжко-шопско хореография на Маргарита Дикова, шопска сюита на Маргарита Дикова фрагмент и шопски лазърки на Киро Харлампиев. Нека да припомним от историята на Средногорски полъх. Кога е създаден, по чия идея? Създаден е по наша идея, на моя и на майка ми, през 2005 година. Започнахме с много малко хора, но в момента сме близо към 80 човека. От 3-4 годишни до 60 годишни продължаваме напред. Имали сме участие извън страната, в Испания, в Будва, в Прага, Гърция, Сицилия също така. Как оценяват българския фолклор там, в тези държави? Мисля, че е доста добре. Много се радват на нашите изпълнения. Особено на бързите и по-ритмичните шопски танци. Ние сме много щастливи, защото оценихте толкова високо нашата работа.
Много дълго се подготвихме. Много сериозно се отнесохме към шампионата. И се радваме, че имахме възможността да представим не само нашата страна, нашата история. Това беше исторически гръцки разказ, но също в тази програма представихме и други народи. Представихме и грузинския народ, с който сме свързани исторически, и армейския народ, и разбира се, родните гръцки танци. Затова сме много щастливи, че всички тези хора, всички тези страни могат да се гордеят с днешната ни победа. Тя принадлежи и на тях. Благодаря много на журито за тази чест. Превърнахте се в любимци на публиката. Чухте ли аплодисментите, докато бяхте на сцената? Честно казано, сме свикнали с бурните аплодисменти. Винаги се стараем. И именно тази енергия ни дава сили да се трудим дълго и усилено в залата. Махун, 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 ча, ламма еттам горван жоқ, деге дугер екеден. Сақтуғар дұшынде саған дұртуға дұрын өткілдер, жерғадан тосу дарасы, ұртым. Ай, групата има изяви на сцена от 2009 година. Това означава, че това е 10-та ни годишнина. На сцените на световния шампионат показахме традиционните песни от Ордос. Това са тържествени песни, запазени само в нашия район Хангин. Наричат се гуру песни. Гуру означава нация, страна. Такова е и името на състава. Тези песни са от далечното минало. Разказват древни истории и имат дълги мелодии. Изпълняват се по време на тържествени церемонии и народни празненства. Обявени са за наше национално нематериално културно наследство през 2008 година. Музикалните инструменти, които използваме, също са национални. Духов инструмент е цур и струнник, морингхур, яйтга, байнгхур. Всички от състава са облечени в национални носими, които показват облеклата на монголците от далечното минало. Път сме в България. Миналата година бяхме участници в европейския шампионат Еврофолк. Също получихме 2 златни медала и бронзов форфей. Сега, разбира се, дойдохме да получим по-висока награда. И за това сме много щастливи, че получихме това отличие, защото при нас се появи нашият нов пълноценен член на колектива. Каква е твоята роля в обичая? Какво прави? Син на казачки, которая хочет... Аз играя син на казачка, която ми се кара, защото късам ябълките. Мы показали обряд провода казака на служба. В втората категория ние показахме обичай изпращане на казак на служба, на война. Във всеки случай, ако казак отиде на служба, това означава на война. Той трябва да защитава своята родина, своята страна, своя дом, своите жени и деца. Мы исполняем репертуар. Изпълняваме репертуар и от казашки песни и от всички региони на Русия. Стараем се. И стари градски песни. И стар, да. Ние вече много обичаме градските романси. До европейския шампионат Еврофолк така силно не сме пели. Thank you.
отлично се чувстваме. Говоря от името на Кукерския клуб. Първо трябва да благодарим на вас, организаторите, че ни поканихте и че запазваме тази традиция, която е от векове. Тук най-малкият е на 7, най-големият е на 67. Представихме наш обичай сирни заговезни. Само в Мирково се наричат сурати. Не кукери, не дървенджи, не. Само ние сме сурати костюмите. Гледаме да са не много големи косми, защото ако са много големи, няма да имаме възможност да дрикаме тези звънци. И при нас традицията е само с мен звънци. Обединява ли тази традиция по някакъв начин хората от селото? Разбира се, за нас това е празника. За нас сирни заговезни е празника. За всичките тези хора празника е сирни заговезни при нас. Това ние живеем цяла година за този ден. След излъчването на носителите на номинация Златен Орфей, церемонията по официалното награждаване на отличените състави от 9-я световен шампионат по фолклор World Folk се състоя на 31 август на сцена Арена в Свети Влас. Официални гости бяха негово превъзходителство Марио Сава Кондоридис, посланник на Република Кипър в България, негово превъзходителство Здравко Бегович, посланник на Босна и Херцеговина, негово превъзходителство Дун Сяо Дзюн, посланник на Китайската народна република. На церемонията присъстваха и господин Калоян Николов, президент на Европейската и Световната асоциации на фолклорните фестивали, както и пълния състав на журиращата комисия на Световния шампионат. Скъпи приятели, ние, членовете на журито, се ръководим преди всичко от традициите на този фестивал, положени от самото му начало. Съхранение на нематериалното наследство, на традициите, възпитанието и любовта на младите поколения към наследеното от предците им. Искаме идеите на световния шампионат да изригнат с пълна сила и да се разпространят във възможно по-голям брой държави. Страните, които разбират и чувстват това, те са богати, защото душата на тези нации се съдържа в фолклора. Ще поздравим и наградим тези таланти днес. И ви благодарим за вниманието, което оказахте на този прекрасен фестивал. Благодаря! Официалното награждаване започна с връчването на дипломи за участие в майсторски клас акордеон Кравцов, сертификат за придобити базисни знания и овладяване на технически умения, ниво първа степен, получиха Маргарита Мирчева и Валентин Гавраилов. С сертификат за придобити знания и майсторска техника ниво втора степен, категория маестро, беше удостоен Валентин Тодоров. Наградените ученици са възпитаници на средно училище Емилиан Станев, Велико Търново, България. Диплом за най-малък участник и подарък получи 4-годишната Александрина Вестерлунд от Ихтиман, България. Награда от името на областния управител на Бургас, господин Вълчо Чулаков, диплом и реплика на най-старото обработено злато в света, бяха връчени на духов оркестър от Опени, Румъния. Специалната награда на община Несебър получи група Коч Хонар от Техеран, Иран. Наградата на община Поморие спечели национален танцов ансамбъл Ромил Сини, Лимасол, Кипър. С диплом и специален подарък от Свети Влас беше отличено вокалното трио към фолклорна формация Кърлък 2015 от Асеновград, България. Със специалната награда на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО беше удостоена женска група за автентичен фолклор от село Белчин, България. Отличия по трите основни критерия за оценяване на сценичните изяви бяха определени за Влада Масьонс от Вишгород, Украйна, по критерии сложност и качество на изпълненията. Танцова група Алагар Далбалдара от Чиапара, Република Якутия, Русия, по критерии визия, и ансамбъл за народни песни Китка Шарена от Катунци, България, по критерии сценично поведение. Специални награди, дипломи и плакети бяха връчени и от телевизия Еврофолк на танцов състав Средногорски полах Ихтиман, България, от Европейската фолклорна академия на културното просветно дружество Бисер от Велика Кладуша, Босна и Херцеговина, от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ на танцов състав Ябланска Огърлица, Ябланица, България, от Световната фолклорна академия на Минджи Ким и Сейон Хванг от Сеул, Южна Корея, от Световната асоциация на фолклорните фестивали на фолклорен ансамбъл от Рада от Нижневартовск, Русия. По време на церемонията беше връчена и награда за приемственост между поколенията, инициирана в памет на създателя на ЕАФ. Носител на приз Илиан Николов стана Кукерски клуб Мирково, България. Уважаема публика,
Трето място на световния шампионат по фолклор е за Атеха, индивидуалният изпълнител от Улан-Хат, вътрешна Монголия, Китай. Бронзовият медал на шампионата и бронзовия орфей ще връчи господин Вълко Любенов. Второ място на световния шампионат по фолклор заема детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче. Кюстендил, България, съставът получава сребърния медал на шампионата и титлата Абсолютен вице-световен шампион за 2019. И така, новите носители на Гран-при Златен Орфей са представителите на град Ордос, вътрешна Монголия, Китай. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата Абсолютен световен шампион за 2019. Златният орфей ще връчи господин Калоян Никол. Господин Мурун получава званието маестро. Дипломът ще бъде изпратен до Министерството на културата на Китай, за да бъде връчен официално. Аплодисменти! Господин Калоян Николов връчва и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите. Добър вечер на всички вас! Това е нашето първо представяне в чужбина на вокалното изкуство Гуру, което произлиза от времето на Чингис Хан. Това е първата ни изява на толкова голяма сцена на фолклорен фестивал. И получихме златния медал и орфей, и ние сме много щастливи. Благодаря ви и ви желая всичко най-добро. Бог да ви благослови. Ваше превъзходителство, уважаемо жури, уважаеми участници, скъпи приятели, най-важната награда, която носи фолклора, това е да бъдем заедно, да сме толерантни, да сме приятели и да се разбираме. Благодаря на всички участници, благодаря на журито, защото наистина не им беше лесно. Искам да благодаря и на общините Несебър, Поморие, област Бургас. Благодаря на Националната комисия на ЮНЕСКО. Този форум успя да се проведе под тяхната егида. Официално обявявам 9-тият шампионат по фолклор World Folk за закрит. Да сте живи и здрави и до нови срещи! И след финалните акорди на 9-тия световен шампионат по фолклор World Folk, мисията да се съхранява, възражда, развива и популяризира фолклорното наследство остава водеща, както за следващите издания на авторитетния музикален форум, така и за самите участници в него. На раздяла мнозина от тях споделиха положителните си впечатления от провеждането на шампионата, но изказаха и задоволство от новите запознанства и приятелства. Фестивалът ни харесва. Хареса ни мястото, създадохме много приятелства с участници от Монголия, от Китай и от Якутия. Искаме да ви пожелаем фестивалът и следващата година да бъде толкова силен и да се проведе на тези хубави места по Черноморието. Желаем ви да продължите това дело. Хареса ни шампионата, имахме достойни конкуренти. Ние много се сприятелихме с Кипър, с Иран, с България, с Украина. Подкрепяхме се. Искахме всички да победят, защото всички сме се подготвили за това. Много ни хареса. Всичко ни хареса и организацията, и природата, и плажа, всичко. Всичко ни хареса. Благодарим за това, че участвахме в този шампионат. Благодарим и за наградите и златния медал. Радваме се, че спечелихме отличия, но за нас е важно и това, че се запознахме с други групи и участвахме в този фестивал. Благодарим много. Беше полезен опит за нас, за участвани в шампионата, където срещнахме много хора. Чухме и видяхме фолклора на различни държави. Това считаме, че е много полезно за нас. Много е хубаво. По време на шампионата видяхме много и различен фолклор от различни страни. Чувстваме се горди, че бяхме част от това събитие. Много сме щастливи и развълнувани. Ние сме много щастливи и за нас е чест, че сме част от този проект, който събира заедно нации от целия свят. В същото време ви благодарим за вашата работа, защото е много трудно да се организира такъв тип фестивал. Това е титанично дело. Ние ви благославяме и пречистваме. Ето така.
хау, ай хау, ай хау. Перу! До свидания! Спасибо большое! Зи! Спасибо! 감사합니다.